Здравейте, приятели! Аз съм Жоро. Днес ще направя кратко ревю на мултиметъра, който си закупих. Той е от марката Fervi, модел T053. Може да видите основните характеристики на мултиметъра, изписани върху етикета на кутията. Това е документ, който удостоверява автентичността на мултиметъра, модела, марката и така нататък. Какво включва комплекта? Две сонди, с помощта на които ще правим измерванията. Термосонда за измерване на температура. Предпазител. Сонди за проверка на диоди. Батерия. Мениал за работа с мултиметъра. И още една книжка с инструкции как да работите с мултиметъра. Ето така изглежда и самия мултиметър. Трябва да поставя батерията, за да може да включа захранването на мултиметъра. Капака за батерията е захванат с един болт. Трябва да го отвъртите. И ето тук се поставя батерията. Това са двата предпазителя и тук се поставя батерията. За да ви бъде по-лесно, когато поставяте батерията или подменяте старата с нова, може да премахнете гумното уплътнение, което предпазва от нараняване мултиметъра, докато монтирате батерията. Батерията, която захранва мултиметъра, е 9 В. Няма как да объркате нейното свързване. Просто, ако обърнете плюс и минуса, няма да може да ги включите. Ето така се свързва батерията. След като свържете батерията, я поставяте обратно в мултиметъра, като внимавате да не нараните кабелите.
Поставяте капака и го захващате с болт. След като поставите капака, тествате. Щом се включи мултиметъра, може отново да му поставите защитното гумено уплътнение. Измервателните сонди имат защитни капачки. Трябва да ги извадите, за да може да ги включите в мултиметъра. Черната измервателна сонда се свърза на позицията КОМ. Червената я свързвате на тази позиция спрямо каква електрическа величина искате да измервате. При превключването на величините, които измервате, се чува ясен и отчетлив звук, че сте направили самото превключване. Сега ще направя няколко теста. Сега ще направя и няколко теста, за да ви демонстрирам как работи мултиметър. Първо ще замеря напрежението на няколко батерии. След това ще замеря и това съпротивление, за да видя каква е неговата стойност. Върху него е изписано, че стойността е 5К. С мултиметърът ще проверя дали съпротивлението е здраво. Едно цяло 52 В. Това е заряда на тази батерия. Тази батерия е почти напълно разредена. Сега ще замеря батериите с помощта на стария си мултиметър, за да мога да направя сравнение между двата мултиметъра и с каква точност измерват. Едно точка 53 В. Стария мултиметър показва с една десета по-голям заряд, отколкото мултиметърът на Ферви. Измерните стойности от двата мултиметъра са приблизително еднакви, което означава, че са акуратни и може да се разчита на тях. Щом няма големи отклонения в измерванията от единия и другия мултиметър, това означава, че те работят правилно. В крайна сметка е много малко вероятността и двата мултиметъра да са повредени. Сега ще замеря и съпротивлението. Както казах, това е съпротивление от 5000 Ом. За целта включвам мултиметърът на секцията за измерване на съпротивление. И по-точно на секцията, която измерва съпротивление до 20 000 Ом. Ома. Сега ще направя проверка и със стария мултиметър.
5600 Ом. Това означава, че това съпротивление е здраво. Може би забелязате, но все пак да го спомена, мултиметрът на Ферви е по-висок клас и затова, когато правите измерване с него, на дисплея му се изписват повече данни. Също така има много повече неща, които може да измерите с него. Какво имах предвид? Ето отново ще замеря тази батерия от 2,5. Виждате, на дисплея се изписа 1,53 В. Или по-скоро се изписа просто стойността 1,53. Нищо повече като информация. Сега ще направя и същото измерване с мултиметрът на Ферви. Включвам на секция за измерване на напрежение. Виждате, че Ферви ви показва стойност с 1/10 повече като точност, отколкото стария мултиметър. Също така, долу в дясно на дисплея се изписва електрическата величина, която измервате волтове и че токът е прав, DC. Това са част от предимствата, които получавате, когато използвате по-висок клас мултиметър. Сега ще изпробвам и термосондата. Включвам на секцията за измерване на температура. Термосондата се включва по същия начин. Черната букса на позицията Com, червената на буксата, която е означена за измерването на температура. Температурата в стаята е 23 градуса. Може да видите, когато отидох в друго помещение и температурата се промени, сондата веднага започна да отчита различна стойност. Температурата, която може да измерите с термосондата, е от минус 20 градуса до 1000. Дигиталният мултиметър на Ферви разполага и с подсветка, която се активира, когато задържите холд бутона. Натискате холд бутона и активирате подсветката. Натискате го и спирате подсветката. Това, приятели, беше краткото ревю, което направих за вас на дигитален мултиметър Ferwi модел T053. Този дигитален мултиметър е от висок клас и е предназначен за професионална работа. С негова помощ може да измерите почти всяка величина, за която се сещате. Температура, напрежение, ток, съпротивление, да замерите диоди, да прозвоните електрическа верига и така нататък. Нещо, което задължително мога да отбележа, е, че Ferwi са се постарали към детайлите и наистина съм впечатлен от качеството и изработката на всеки един елемент на мултиметъра и придружаващите го елементи. На всеки, който се занимава професионално с електротехника, бих препоръчал да си закупи такъв мултиметър, ако се нуждае от уред, който да му бъде полезен в ежедневието. Ако ви трябва уред за по-елементарни измервания, като например да си замерите волтажа на батерията в къщи или да проверите напрежението в контакта, ви препоръчвам да си закупите дигитален мултиметър по-нисък клас, който струва 3-4 пъти по-малко от цената на дигиталния мултиметър на Ferwi T053. Благодаря на всички, че останахте с мен до края на видеото.
Ако ви е харесало и искате да ме подкрепите, натиснете лайк бутона, абонирайте се за канала ми и споделете видеото, за да може да достигне до повече хора. Благодаря ви и до следващия път!